Захват и защита этих целей. Мы должны контролировать поле. То и аз идвам там. Враг забирает Браво. Обеспечение безопасности Чарли. То хвърли бомбите на Б, помогна ми. Да. Обеспечение безопасности Браво. Отиват към А, виждам ги. Двое убитых. Нали? Трое убитых. Че избяга с Крида и бе помяра. Отляво идват, към тебе идват, внимавай. Обеспечение безопасности Альфа. Четыре. Обеспечение безопасности Альфа. Буйство. Внимавай. Еми казвам ти, внимавай ти. Не. Така се е направили да геба умярите. Много бавно да те възражда. Да ти отнема Враг забирает Чарли. излишно време. Победа. Направили се я много гадно. Бавита във възраждането да може да... Де да знам с каква цел са го направили да гева мамата.